Ако примерно този клип събере 500 лайка за следващия епизод, ще изслужа едно такова чудо на колата. Дами и господа, здравейте и добре дошли в нещо малко по-различно. Днес играем с този невероятен дрифт симулатор, наречен Big Angle. И също така, да кажа нещо свързано с играта. Играта е безплатна първите 2 дена, а след това, ако искате да се продължите да си играете от профила, можете да донетнете и да си отключите профила отново. И имах възможност да поиграя малко. Сега това, което виждате, е колата, която успях да си направя. Всъщност тя не е много по-различна от тази, с която ще ви пусне. Това е една Toyota GT86 или Subaru BRZ или Scion FRS. И на трите марки моделите са еднакви, така че това просто е колата. Между другото, дори успях да я апгрейдна малко. С колата, с която ще ви пусне 281 коня, мисля, че тази апгрейднах до 421. Също така променях малко окачването и Turning Radius, който в момента е на 41 градуса, което не е зле за дрифт кола. И сега, нека се пуснем в едно състезание. Или да е преди това, ще ви покажа всички апгрейди възможни за играта. Ето тук има различни двигатели, окачване, дори weight reduction и освен това steering upgrade, който ви е нужен за по-големи дрифтове. Също така, това са визуалните подобрения, които може да правите в колата си. Може да пребоядисвате както искате, всяка джанса да е с различен цвят. Също така, имаме и body kit-ове. Например, ето тук имаме този, който ни прави колата без брони. Имаме и ето този, който добавя нови брони и прагове отстрани. И ето това невероятно нещо. Той е раздут body kit, който би трябвало да е Rocket Bunny. Не знам коя версия на Rocket Bunny, мисля, че са някакво за тази кола. Но според мен това изглежда уникално. Но проблемът тук е, че е малко скъпичко. 100 000 кредита всъщност ви пуска с 10 000 от начало и мисля, че 20 000 долара, не знам нещо такова. И също така имаме и голям избор от спойлери. Може да премахнем спойлера, което да, но не и за тази кола. Та имаме и ето тази пейка тук. Това е буквално пейка, смисъл. Holy moly, big one gang. Ето това нещо ето тук. Имаме и ето това, което всъщност не изглежда никак зле. Също така имаме и избори за Auspusik. В момента съм сложил най-големия, който би трябвало да е 92 мм, не знам. Или 94, не знам. Тук е най-малкият, който е фабричен с тази кола. И ето ги големите Auspuši. Сега. Мисля, че разгледахме абсолютно всички опции за подобрение. Всъщност не, не сме. Ето тук може да добавим някакви обекти на колата, полицейски сирени, хот-дог, такси, някаква енергийна напитка. Кула пауър. Дами и господа, искам да покажа още едно нещо, което е карстора с останалите коли. Ето тук имаме едно BMW M3. Естествено, както казах по-рано, няма да видите точните модели, тъй като девелоперите ще си имат проблеми с копирайтериното. Тук имаме нещо, което им прилича на Toyota Chaser. Не, това всъщност не е Toyota Chaser. Но. Това е по-евтината версия на Toyota Chaser. Или беше някакъв Nissan, всъщност не знам. Ако някой от вас знае в коментарите, нека да шляпне едно коментарино. Ето тук имаме и една дрифт легенда. Нашето любимо, така любимо Хачироко, което може би ще изпробваме. Имаме и различните GTR-и. Естествено някои коли все още не са добавени. Виждате, например, ето тук. Аха, тази RX 7-ца е добавена. И мисля, че да, RX 8-ца също е добавена. И мисля, че имаше няколко... Да,
Коли от източния блок, да. Ето тук имаме една Волга и едно Жигули, което между другото е изключително добре направено. Изглежда много, много интересно. И давам се, че това са повечето коли за сега. Има страшно много коли, които са work in progress, както и тези тук. Например, ще има добавено Evo, това мисля, че е Nissan 350Z. Съдейки по годината, та, имаме GTR R32, който е моята любима кола, в смисъл моя любим GTR. И да. Та, сега, нека се върнем в главното меню, за да може да не правим едно състояние. Та също така искам да се оплача от още едно нещо за играта и това е, че именно няма начин да се навигира из менютата правилно. Та вече сме в състезание и нека да направим малко дрифтерино, пеперино. Както казах, имах шанс да поиграм малко. И първите ми впечатления от играта са, че е много, много добре направена. И както споменах, първите няколко дена тя е безплатна, така че може да влезете в сайта, който ще оставя в описанието и да си я изтеглите. Да. Целта между другото, доколкото разбрах, е да правим възможно най- големите комбота. Колкото по-голямо е комбото, и оп, тук се завъртяхме вече, край на дрифтериното. Да, колкото по-голямо е комбото, толкова по вече точки носи. Което да, има логика, но забелязах едно нещо и то е, че ако докоснем стената, дори съвсем леко, си губим точките за така наречения wow tap, което е ме. Защото това го няма дори в дрифт състезанията, но щом така се решили. Надявам се всъщност да го оправят, може би е някаква грешка нещо, или може би физиките не са достатъчно направени. И оп, тук имаме вече 1000 точки. Нека се пробваме всъщност за 2000. Ако успея да се задържа дрифтериното. И ето тук ще направим една транзиция след малко около това островчето тук. И не загубихме си точките. Охо, за малко. То почти 2000 точки, което не е зле. Имаше някакъв апгрейд, доколкото спомням, за спирачки. Всъщност не съм сигурен за спирачките, но определено са нужни. Защото спирането е малък проблем. Особено когато тръгнем да се парзанаме така продължително време и примерно се отклоним към някоя стена, тогава става лошо. И оп, доближи се доста, доста близо до стената тогава. Тето тук ще направим един дрифт, давай. Да, от време на време просто трябва да оставите колата да прави каквото си иска, защото в противен случай става е така. Та между другото, сега забелязах съм на първо място, което е найс. Та спомням си вчера, когато играх играта за първи път. Оп. Но добро комбо, вече 4 комбо. Окей. Само 5 точки не трябваха за 2000, но ще пробвам да го направя след малко. Това заветно комбо. Който ден е да не се 2000 точки. Така трябва да казвам, вчера, когато играх играта за първ път, бях последен доста от състезанията, но сега с малък апгрейд на колата, мисля, че се представям доста, доста по-стабилно и той печага, който е зад мен, който всъщност май е пред мен в момента с лилавата кола, се представя доста добре. И вече съм на второ място. Та, окей! Реших да пусна един бърз евент. Та, мисля, че евента ни пуска с друга кола, която е доста, доста апгрейдната. Мисля, че колите, с които ни пуска, са около 1000 коней, са напълно рандом. И о, имаме Жигули Пауър! Жигули Пауър! И даже има и някакви винили. Между другото, what? Не очаквах всъщност това Жигули да се усеща толкова добре. Damn, son! Damn, son! Обичам Жигули, лов. Отзади пише зомби.
Супер якото жигуле. Та, ето примерно тези дизайни съвсем скоро ще бъдат достъпни за абсолютно всички играчи. И естествено ще има хора, които сте си направили някакъв дизайн, искат да го споделят. Примерно, ако някой от вас е достатъчно креативен, може би ще напише нещо на някоя кола. Направи един карагиос на някоя кола. И примерно ще има възможност да го публикува в сайта на играта. Ооо, бяхме толкова близо да си изгубим тези 500 точки. Та... имам също... Та между другото, забелязах още едно нещо и то е ръчната спирачка. Та... малко е трудна за използване, в смисъл не като ръчна спирачка. Защото дори когато я задържим, дори когато я докоснем, някой знае какъв ефект. Което е малко странно и гадно. Защото искам да правя транзиции с ръчна спирачка, но явно това не е възможно. Оп, 1200 точки. Можем ли да ги докараме примерно на 2500 места? Кога мисля, че ще бъде възможно? Оп, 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 градинката. Стървахме и да, направихме 2000 точки. С, мисля, че 5 пъти... 14000 точки. Което е бая всъщност и е нищо в сравнение с това, което тези пичази са направили. Holy moly, 27000 точки. А първият има 86000 точки. Окей. Ма не знам как става. Дами и господа, това ще бъде всичко за този епизод. Надявам се игричката да ви е харесала и ако искате да видите още подобни рейсинг игри и още епизоди на Peak Angle, оставете по едно лайк, оставете един коментар какво искате да видите следващия епизод, харесайте Facebook страници, канта, клинкове в описанието и защото следващия епизод. Чао, бао!